In the Palace International Short Film Festival. Най-големият и престижен фестивал за късометражно кино в Източна Европа се завръща. От 28 май до 4 юни в Фестивален и конгресен център Варна. От 24 юни до 1 юли в Двореца в Балчик. Гледайте десетки от най-добрите късометражни филми от цял свят. Стани част от журито и образователната програма. Научи повече на inthepalace.com.